Днеска нашата асоциация подкрепя това събитие на нашите колеги. Определено сме съпричастни към него. С факта, че ние дори като неорганизатори на такъв тип събития опитваме се да подкрепяме всички добри решения, които могат да спомогнат за омекотяване на отношенията, които са се изострили между нашите държави, между България и Русия специално, които въпреки всичко са обосновани може би на основата на липсата на малко политически опит у нашите политици. Вие ли мислите, че България гони руските туристи? Не, аз не мисля, че България гони руските туристи. Мисля, че определено нашата държавна власт и президентската ни власт и изпълнителната власт не използва всички възможности да омекоти отлива на руски туристи от България. Не казвам, че някой гони някого. А защо има отлив? Отлив има по много причини. Значи първата причина според мен за отлива на рускоговорящи туристи, и то в частност на руски туристи от България, идва поради главната причина, че там медиите по същия начин отразяват събитията, свързани с санкциите, наложени на Русия, по един такъв, може би няма да намеря точните думи, но некоректен до толкова начин. Всеки търси икономически методи да намери приходи в собствените си пазари. Следователно, Русия също има интереса руските туристи да останат в Русия. Това е еднозначно. Има борба за пазарите. Ние сме в качеството тук не на някакви политици, а в качеството на организация, свързана с икономически намерения. Нашата власт трябва да намери много по-сериозни методики, така че да улесни, да омекоти отлива на руските туристи, и за това има начини, както правят съседите ни от съседни държави. Значи, главната причина за отлива, според мен, на руски туристи, въпреки всичко, е падането на курса на рублата. Първата методика е облегчаване до възможност, каквато ни дава законовата база на визовите режими. Значи, ние сме туристическа дестинация, която може да поиска условия от Европейската общност, от Европейския съюз, при които да можем да съхраним продажбата на продукта си. Следователно, искаме или по някакъв начин да бъдат отворени летища като Варна и Бургас за времето, в периода, в който е туристическия сезон тук, да пристигат хора на летището и тук да им бъдат издавани визи. Това е една много добра методика, която се прави в няколко туристически държави. Също така, може за определен период визовия режим да бъде безплатен. В края на краищата на руския турист му излиза доста скъпо при сегашните условия, плащайки в евро, да идва в България. Нека да го стимулираме. Това е клиента, към който е насочен нашия продукт. Казването от типа, че Русия е агресор, е държава, която е враг на България. Действията на правителството, на Министерството на туризма, които не предприемат никакви мерки. И това пряко рефлектира върху самата популярност сред рускоговорящи наши приятели от Русия, Украйна, Беларус, Казахстан. Ние визираме само единствено Русия. И те са пряко засегнати от нашата държава и изказването на нашето правителство. Това е показателно сега, което в момента се случва, че народа не мисли така и хората засегнати от това поведение днес ще се съберат тук и ще покажат, че имаме по-различно мнение от това, което се изразява от страна на нашето правителство. Политическите си изяви и политическите изявления, България като членка на Европейския съюз трябва да защитава съответно свои интереси в дадена организация, обаче за тази цел има и дипломация. Може да вземем примера на същата Унгария, на същата Чехия. Те са също така членове на Европейския съюз.
но в момента гледат си икономически интерес на своя държава. Загубите спрямо миналата година ще са минимум 50% намаляване на туристопотока, което се очаква по прогнозите на днешен ден. Обаче, ако няма да бъдат предприети никакви мерки, може да видим примера от Турция, която субсидира всеки един турист, който е дошъл в тяхна държава. Също така може да вземем пример от Гърция, която пак се явява членка на Европейския съюз във връзка с облегчаване на визовия режим за руснаци, за рускоговорящи туристи. И ние искаме да кажем, че България е приятел с всеки един турист. Ние не търсим агресори, не търсим врагове сред нашите приятели от Русия. Ще бъде много слабо от към туристи. Първото, което е оттам нататък, това ще повлияе на хората, които са решили да купят втори имот в България, където да живеят спокойно, а не само да почуват, понеже нашата основна идея като строители е да осигурим на тези хора втори дом. Уютен, приятен, на хубаво място като нашата страна. Правили ли сте разчети какви биха били загубите ви от тези мерки спрямо Русия и обратно? Мерките имат предвид санкциите или нашето бездействие като страна, като фактори. Това би повлияло много силно. Аз как да ви кажа, да ви сметна. Става въпрос за недвижими имоти. Значи, предполагам, че има замразяване на сделките. Предполагам, че има процес е двузначен, но няма търсене, може би, в момента. Търсене има и винаги ще има, просто сега е малко ограничено поради бездействието на управляващите. Това е, според мен. И ще повлияе много силно и за бъдеще, ако не се вземат някакви нормални мерки, това ще бъде все по-зле и по-зле. Не ми отговорихте на въпроса, правили ли сте разчети? Да. Правили сме разчети. Говорим за, според мен, повече от милиарди ще бъдат загубите за страната ни. Груба сметка, ако тук всички колеги, които се явяваме като строители, сме построили и сме продали около 100 000 апартамента, грубо по нашото Черноморие, говоря за южното от Свети Влас до Несебър и Равда, вие можете да ги сметнете това колко струва в пари, като производство, като строител, понеже ние не произвеждаме ябълки, ние произвеждаме апартаменти. Оттам нататък тези всичките хора, които идват 100 000 апартамента, грубо сметнато да ги сметнем по 3-4 човека, тези хора харчат пари, тук мебелират, обзавеждат, правят всичко, харчат пари в този магазин, в другия, в моловете. Това е загуба за цялата индустрия в района, не само за строителния бранш, според мен. Те вече имате алтернатива, вече Крим е техен и те казват, да, ние ще почуваме пак на Черно море, но ще сме тук при нас. Така че за нас ние трябва да имаме адекватни мерки да създадем, за да ги върнем в България и всичко да бъде както преди. Какви са тези адекватни мерки? Много неща може да се променят. Първо да се издават визи на място, по-евтини визи, дългосрочни визи. Много неща може да се промени, стига някой да мисли в тази насока и да защитава националните интереси. Визовата политика се променя през годините и как се променя? Създават се условия за по-бързо издаване на визи на руски граждани. Една Турция, да, тя не е член в Европейския съюз, но визите се правят на място. Една Гърция в момента създават от някаква политика лятно време, което е бум на туристите, все пак за много по-лесни визи. И много е трудно на руснаците да кандидатстват за виза, скъпо е и те казват няма смисъл.